Господи, благодарим Ти, Татко, за това, че имаме възможност да сме заедно на този семинар, за да може да ни благославяш, да ни изграждаш и да ни употребяваш чрез дарът на пророкуването, за да може този свят да дойде при Тебе. Боже, отворено е сърцето ни, отворена е душата ни и Те молим, чрез силата на Святия Дух, изливай върху нас в тези дни, в които ще бъдем заедно. Боже, дай ми на мен мъдрост как да кажа посланието, а дай Боже мъдрост на всички как да схванат посланието в името на Исус. Амин. Добре, аз съм пастор Пейчо от България, за тези, които не ме познават. Повечето ви познавам, защото сте от Гевгелия, има такива, с които не се познават, както от този брат там отзаде, как беше ти? Георе от Велес ли беше? От Велес, други някои, които да са дошли, няма. Всичките си тук от Гевгелия, само страта от Германия, Бог да я благослови и нея. И нашите нови приятели от ниската земя, както ви казват, ниската земя, Нидерландс. Така че приветстваме ви. Сега, това е първият пророчески семинар с мое участие тук в Македония. Аз съм сигурен, че може би на други места е имало пророчески семинари. Не е изобщо първият, предполагам, но с мое участие, да. Моето сърце е запалено църквата да бъде употребявана с дарът на пророкуването. Защото Библията казва, че в последни дни, когато Господ започне да излива духа си на всеки човек, първото нещо, което ще стане, това го казва апостол Петър, цитирайки книгата на пророк Йоел. Първото нещо, което ще стане, е, че синовете и дъщерите какво ще правят? Помните ли? Ще пророкуват. Добре, ако след като изливането на духа ще стане и първото нещо, което ще бъде, че синовете и дъщерите ще пророкуват, старците ще сънуват сънища, слугините и слугите на Господ и те ще пророкуват, младежите по същия начин ще виждат видение. Ние трябва да се научим. Семинарът е пророчески не защото това е най-важното служение в Библията, не защото това е най-важният дар. Ние имаме петкратно служение. Нито едно от тези неща не е по-важно от другите. Обаче, пророческото служение е най-присъстващо в Библията. То е от Битие до Откровение. От Битие до Откровение. И ако мога да ги сравня така, ще ви кажа три неща. Въздух, вода, земя. Кое е най-много от трите на земята? Кое е най-много? Въздуха, водата или земята? Земята. Кое е най-много като присъствие? Въздуха. Кое е на второ място? Водата. Кое е на трето място? Земята. Добре. Може ли да живееш само с земя и вода без въздух? Не можеш. А можеш ли да живееш само с земя и въздух без вода? Не можеш. А само с въздух и вода без земя не можеш. Виждате ли? Не може. Въпреки че земята е най-малко като количество, не можем без нея. Обаче, кое е най-много? Въздуха. Ето, по същия начин, по истият начин е и пророкуването, пророчеството. То е най-обемно, най-много в цялата Библия. Това не означава, че е най-важно. Но какво да направим, като е най-много? И сега, като е най-много, дали е най-много като присъствие в църквите? Опа, засечка. Ние в България казваме засечка. Спъваме се. Време е да се върнем към това, което Бог иска да бъде. Баланс. Да имаме баланс в тялото Христово. Да имаме и апостолско служение, пророческо служение, и пастирско, и евангелизаторско, и учителско. От всичко. От всичките тези, като че най-слабо присъствие има пророческото. И затова в годините, в които Бог ме е тренирал, реших да започна такива обучения, за да могат вярващите да се научат да пророкуват. Някои го правят без дори да знаят, че е пророкуване. Дали аз съм знаел в началото какво е пророкуване? Не. Никой не ме е учил. Никой не ме е учил, но имах такива попадения. Имах казани предсказания, които се сбърнаха. Затова и
Първото нещо, което ще ви кажа е моята история, как аз навлязах в това нещо, как започна в моя живот и то в най-ранните ми години. Аз повярвах 1980 и да речем 5-6 година някъде повярвах в Господ Исус Христос. Тогава аз повярвах. Иначе съм роден в 1961, виждате ли, миналия век. Стар като динозавър. Тогава съм се родил в той малък град, наречен Ахтопол. Само 1000 жители град. Оженихме се с моята съпруга, имаме сватба 1900, нашата сватба беше 1989 година. И 1992 година ние се преместихме в град Трявна. Преди обаче да се преместим в град Трявна, аз бях член на Българската комунистическа партия. В 1985 година всъщност влязах, значи в 1986 съм повярвал, в 1985 влязах, не знам защо влязах, но знам защо ме изгониха. Да, това много добре го знам. И започнах, когато повярвах, започнах да говоря на всички хора за Бога. И разбира се, започнаха да ме привикват. Започнаха да ме привикват. Тази сграда тук е бившето кметство в града ни. Сега тя е съвсем различна сграда. Ето тук беше тогавашната милиция. Вярвам, се вижда всичко, нали? Тук беше тогавашната милиция. За първи път ме извикаха да ми задават въпроси и да ме оплашат защо вярвам в Бога. За първи път. Това беше моят първи разпит, ето тук вътре. Моят първи разпит. Където не можах да си взема колко добре изпита, но след това като ми викаха си взех изпита. След това, ето тук в тая стая, беше моето първо събрание да ми търсят сметка по отношение на моята вяра в Бога. Преди това, ето тук на това място, беше седалището на тогавашния комунистически вестник Тополски фар. Един мой роднина ме извика, за да може да ме, да ме образова, защо не трябва да вярвам в Бога. Това беше неговата идея. Той искаше да ме образова, защо не трябва да вярвам в Бога. Имахме едно време с него около 2 и 4 часа, не помня колко, но със сигурност бяха 3 часа. Носеше една книга на френските утопични мислители за религията. И ми даде да я прочета. Разбира се, аз му говорих за Бог и за покаяние, той ми говореше, че всичко, което ме е сладко на душата, иска да го прави. Всичките работи, дека са сладки на душата, трябва да ги преживеем, трябва да ги правим. Не можахме да се разберем много. И в един момент той ми каза нещо, което предизвика пророкуване. По това време не знаех какво е пророкуване. По това време не знаех какво е предсказание. Никой не ме е учил. Нямаше литература християнска по това време. Ако ми попаднеше някоя християнска книжка, такава, нали, аз отивах в стаята на жената, от която повярвах, и започвах да я чета страница по страница и тя печаташе на печатната машина в 7 екземпляра. Нали, знаете, лист, индиго, така 7. 7 бяха и след това ги разпределяхме на 7 книги. Те ставаха 7 книжки и тези книжки, напечатани от нас, от оригинала, ние ги раздаваме на хората. Така умножавахме християнската литература по това време. Така че, когато той каза тази фраза, аз съм готов да си дам живота за партията. Аз съм готов да хвана оръжие и да се бия за тая идея. В същия момент, казвам ви хора, още помня, още имам това чувство, как Бог ни каза какво ще стане в България. Не ми го каза с думи, даде ми го с усет, с разбиране. И това е мой начин, това е един от начините, по който чувам Божия глас. Усещания вътре, интуитивно.
вътре в мен и след това го обличам в думи. И така, аз разбрах, че ще станат няколко неща в България. Проблемът беше, като млад вярваш и като много надъхан за вярата, проблемът беше, че аз му казах какво ще стане. И оттам всъщност започнаха много големите ми проблеми. Много големите ми проблеми. Така какво ви казах? Какво доказах тогава? Тъй като от тук започна изключването ми от партията. Между другото, когато беше целият процес, аз имах първото видение в живота си. Първото видение в живота си. Никога преди това аз не съм знаел какво е видение. Първото реално, толкова реално беше, толкова силно беше, тъй като бяха подготвили човек, който да ме замести на работата, от която трябваше да бъда уволнен, защото аз вярвам в Бога и съм партиен член. И тогава Бог ми даде ето това, ето такова видение, мога да ви го пусна. Тогава нямаше Discovery, нямаше тези канали, в които да видим как две змии могат да имат потомство. Това е любовна игра на отровни змии. И аз видях точно такова видение 1987 година. Аз имах точно едно такова видение. Аз видях две такива отровни змии, които бяха точно на пътя, които бяха точно на пътя на моята работа. Видях ги как те правяха нещо. И знаех, аз бях от високо и ги наблюдавах в съня си. И знаех, че това е заговор аз да бъда уволнен. Обаче, знаете ли какво видях? Двете змии се разделиха, всяка си отиде в собствената посока и пътят към моята работа, където аз работя, беше свободен. И тогава Бог ми каза, няма да те уволня. Ще си продължиш да работиш там. И знаете ли какво стана? Наистина не ме уволниха. Когато ме изключиха от партията, аз продължих да работя там. Даже за благословение от Господа увеличиха ми заплатата от минимум на максимум. Това беше голямо чудо. Така че първото нещо, което аз му казах на този мой роднина, беше няма нужда да си даваш живота за Българската комунистическа партия. Българска комунистическа партия повече няма да има. Идва време, в което БКП ще падне от власт и тази партия повече няма да съществува. Значи по това време да кажеш такова нещо беше много опасно. Не знам как е било тук в Македония. Предполагам, че е било истото, но беше много опасно. Това все едно да кажете Македонската комунистическа партия да я няма. Има ли? Няма вече, е истата работа. Да, аз го казах и той човек остана все едно някой го застреля от упор с оръдие. Той каза, ти знаеш ли какво може да ти се случи? По това време аз не знаех, че има концентрационни лагери за дисиденти в България. Там в края на България едно малко градче, откъде ги знам тия работи. Но той се оплаши. Месец след сватбата ние видяхме падането на БКП и махането на комунистическите символи. Затова съм ги сложил. Това беше тук горе. Махна се, отиде си. Просто Бог ни показа да видим с очите си всичко това. Жената, от която повярвах, ми даде 91-и псалом, че тези неща ще се случат в живота ми. Аз ще видя с очите си как тая власт пада. И аз видях с очите си как тази власт пада. Наистина. Другото нещо, което му казах, е, че в България ще дойде свобода, стадионите и площадите ще са пълни с хора, жадни да слушат Евангелието. Когато му казах, че БКП ще падне, той каза, това никога няма да стане. Второто нещо, което му казах, стадионите ще бъдат пълни с хора и ще слушат проповядването на благата вест. Той каза, това никога няма да стане. Знаете ли, че моя баща прие Исус Христос за Спасител на стадиона на футболният отбор Черноморец в Бургас, където брат Илия Миланов проповядва пред 30 000. 30 000! Очите ми видяха изпълнението на това, което казах на моя роднина. Във Варна, 1989 година, един датски проповедник, Джони Нойер, дойде и за първи път открито проповядва. Бяхме събрани
около 5-6, може би и повече хиляди за първи път открито такова масово събрание и комунистите не можеха да спрат тези събрания в продължение на 4 дни. Продължение на 4 дни. Аз и моята съпруга бяхме там също във Варна, където всъщност по някакъв начин, по който, слава Богу, че тя ме разбра и предложи да се ожени за мен. Другото нещо, което му казах на този мой роднина, беше, че Съветският съюз ще се разпадне и повече няма да има такава държава. Хора, това е 1987. И аз му го казах. И в момента, в който му казах това нещо, той толкова много се оплаши, че си взе книгата и тръгна да си ходи. И последното нещо, което му казах, нали, още две неща му казах, че всички църкви до 2000 година ще бъдат отворени, защото той ми каза, че ще бъдат затворени. И последното нещо, което му казах, беше: внимавай, защото ще дойде време, в което ти ще се откажеш от Българската комунистическа партия, от първа страница на вестника, на който си главен редактор. Тогава той беше главен редактор на вестник Черноморски, Тополски фар. И той каза: това никога няма да стане. Това никога няма да стане. 1991 година. 1991 година. Аз купувам местния вестник и гледам на първа страница, толкова голям беше вестника, на първа страница пише с такива големи букви: с Богом, другари. И аз чета името на моя роднина. И там цяла една статия на първа страница: отричам се от тая партия, отричам се, това са кръвци, това са убийци, това са мошенници, аз се отричам от тая партия. Аз си казвам: тогава се сети какво съм му казал. Беше юли месец, още го помня, юли месец 1991 година. Взех вестника и му отидох на гости. И му казах: здравей, батко, какво е това? Нали знаеш, Пейчо, сега са модерни времена, трябва да се дистанцираме от всичко това, което е като минало. Аз съм казал: помниш ли нашия разговор преди 4 години? Аз ти казах, че БКП ще падне от вас, падна ли? Падна. Казах ти, че стадионите ще бъдат пълни, че ще има свобода и ще се проповядва религията в България. Стана ли? Стана. Ти ми каза, че до 2000 година църквите ще бъдат затворени. Аз ти казах, че преди 2000 ще бъдат отворени. Отворени ли са? Отворени са. Сега бях ти казал и той нещо и си го направи. Никой не те е карал. Ти само решил да се махнеш от тая партия. Просто Бог ти го казва, че ще стане. Знаете, той наведе глава, така, и не смееше да каже абсолютно нищо. Кой може да противоречи на факти? Пророчество, казано преди 4 години, за няколко неща, станало вече факт. Аз помня тогава какво му казах. Знаете ли какво му казах? Сега наблюдавай Съветския съюз. Съвсем скоро няма да има Съветски съюз. Юли месец 1991 година бяха моите думи. Ноември месец 1991 година тази държава се разпадна. Републики като Казахстан, Узбекистан, Украина, всичко стана собствени държави и те си останаха само ОНД, като накрая станаха и Русията. Тоест тези неща се сбъднаха. Това е жената, от която повярвах. Тя се казва Бърза Желязкова. Избърза да ме евангелизира. Избърза да ме евангелизира. Нейният мъж повярва тогава, това е другото пророческо нещо, което стана без да го разбираме. Ние се молихме в една от стаите в тяхната къща, той не беше вярващ тогава. И ние знаем, че когато се молим, той отваря вратата, ако жена му трябва за нещо, вижда, че се молим, затваря вратата и си отива. В случай обаче, той отваря вратата, а аз се моля на италиански език. Не съм го учил,
нищо не знам, нищо не разбирам, но понеже съм кръстен със Светия Дух, мога да се моля на италиански без да го разбирам. И на много други езици мога да се моля без да ги разбирам. И той ме чува да се моля на италиански, отваря вратата, чуваме и вместо да излезе навън, той влиза вътре, съвсем тихо, сяда на дивана и започва да ме слуша. За какво се моля? Молитвата свършва. И ние го виждаме, че той е вътре и казваме: Желязко, ти какво правиш тук? А той е учуден. Поглеждаме мене и казва: ти откъде знаеш италиански? И аз му казвам: аз не знам и не разбирам италиански. И той вече беше в шок. Как така? Ти няма да знаеш този език, а ще можеш да го говориш. И каза: ти го говориш в стихотворна форма, в Рима. Аз казах: човече, аз съм от Топло, тук сме 1000 жители, знаем си майчиното мляко. Никога, никъде не съм учил никаква езикова гимназия. Но мога да се моля на този език, без да го разбирам. Тогава той ми каза: аз мога да ти кажа за какво се молиш. Казах: добре, кажи ми за какво се молихме. И ми разказа. Каква насока? Аз съм се молил, как съм прославил Бог, как съм благодарил, че Бог ми пази, че Той няма да ме остави и така нататък, така нататък. И един месец, почти един месец не можеше да спи. Будеше жена си и казваше: стани ми, кажи, откъде Пейчо знае италиански, като не го е учил. Кажи ми, тя: остави ме, Желязко, искам да спя. И накрая, знаете ли какво стана? Той човек повярва. Той повярва, като тая случка най-много му въздейства. И той построи църквата в града ни. За евангелската църква, която беше, всъщност той водеше проекта и той я построи. Бог го използва по-нататък. Уникална история. Това сме аз и Диди по време на нашата сватба. Така сме били, толкова сме били красиви като младички. Истите ли сме? Да. Това са нашите образи от миналия век. Това са нашите семейства, разбира се, това е баща ми, майка ми, на Дидито майка и моята велика тъща. Ето ме мене, ето е Диди и това тук е Мимито. Това хубаво момиче тук е Мимито, тук пак отново и това обаче тук е Самито, нашия син. Така че 1992 година се местим в Треявна. Това е пак нашето семейство. Децата ми вече са малко по-големи. Бог доведе в живота ни пастор Георги Михайлов. Бяхме на едно събиране в Лесебрен и едно семейство имаха нужда от това Бог да им говори, защото имаха проблеми. И не знам тогава защо, много му се налютих на пастор Георги, защото той каза: няма нужда да идвате при мен, идете там при пастор Пейчо, той чува Божия глас, ще стане при него по-бързо, той има пророческа дарба. И аз много се налютих, защото това е много отговорно нещо. Как така ще идват хората, аз да им кажа какво да правят? Е толкова отговорно. Но те дойдоха, молихме се, да, Бог ми говори, не знам после какво стана, но бяха много радостни. И аз се замислих, защо пастор Георги говори така за мен. Защо? Нека да ви кажа нещо. Има дарби, които съществуват във вас и ако други хора не ви кажат, че са там, вие никога няма да ги разберете. Ние разбираме, че имаме дарби по две причини. Когато правим нещо чрез тези дарби и когато други хора ни кажат, че освен тези дарби, в това, което правим, участват и други дарби. Защото не винаги само една част. Не винаги. Той видя нещо в мен и аз се замислих. И тогава казах: Господи, ако ти си ме избрал в пророчеството, ако ти искаш да отивам в тая насока, това е тегава работа, не искам да се занимавам в това нещо. Остави ме да си бъда един пастор на църква и нищо повече не искам. Нищо повече. Да бъда пастор на една църква, с която ще те дочакаме по време на второто пришествие.
Но ако ти си ме избрал за това, искам да ме свържеш с хора, които са пророци, обаче които са истински пророци. Не искам такива, които имат лоша репутация. Това са Ники и Мишел Стефанови. Те ни поканиха да участваме в една младежка конференция за изграждане на млади лидери. И защо ви казвам по отношение на призвание на Дарби? Аз не знаех, че имам призвание да работя с млади хора, докато не ме поканиха да проповядвам на млади хора. И от тогава, повече от 20 години, Бог ни употребява нашето семейство да изграждаме младежи в България. Ние водихме едно, и все още го има, едно младежко движение, наречено Нова вълна. И аз бях част от борда и все още тези събирания продължават. И ето ги, мисля, че ги познавате. Дейвид и Филис Рок от Канада. Това е едно семейство в пророческо служение. Бог ни запозна с тях чрез пастор Жоро Михайлов. И аз започнах да ги возя от църква в църква, да ходим от място на място, където те служиха пророчески. Знаете ли какво стана? Носих им куфарите, возих ги, носих им куфарите, бях техен возач, не знам как му казвате тук, шофьор. И накрая не се усетих как започнах да провокувам като тях. Не помня, някой ми каза, бе, ти си същия като тях. Защото техният стил изключително много ми допадна. Много ни принуден, естествен стил. Те избягват да кажат, така казва Господ и така нататък. Но те ми станаха нещо като духовни баща и майка в пророческото служение и до ден днешен ние си поддържаме връзка с тях и те идват в България. Това сме отново. Между другото, тук сме в Македония, тук е пророчески семинар в Македония. Само, че мисля, че беше в Щип, ако не се лъжа. Също, да, в Щип, точно така. Също Ники и Мишел ни запознаха с пастор Лоренцо Анес. Ето този човек. Все още сме изключително близки с него. Как се запознах с него? Преди конференцията в Хисар 2000 година, всъщност да, 2000 година, 2001 беше после. 2001, точно така. Аз се моля на чужди езици и чувам една дума сканектери. Сканектери, шетелемекери, макондоголометери, сканектери. И не знам какво е това сканектери. Търся тая дума, искам да я разбера каква е. Искам, защото понякога Бог ми дава тълкование, като започвам да изследвам дадени думи на даден език, които съм чул. И това е също начин, по който той дава информация и тълкование, не само другата тълкува. Или някой, който разбира езика. Не можах да намеря никакъв смисъл в тази дума. В 2001 година ние сме в Хисаря и там пастор Ники Стефанов представя пастор Лоренцо Анес и казва, това е един пастор от щатите, неговата църква се намира в щата Ню Йорк, а града се казва Сканектери. Знаете ли какво стана тук? Бум! Е така. Буквално сякаш някой ни удари. Аз си казва, и аз съм се молил за това нещо на чужди езици. Отидох и се сприятелих с него. Станахме толкова близки приятели. После му разказах историята. Този човек ни извика в неговата църква да си дадем свидетелството как са ни изключили от партията. Този човек е първият, който ми каза, че аз трябва да започна такива семинари, за да обучавам други хора за това как да се провокува, по какъв начин да чуваме Божия глас. Разбира се, че по това време нямах никакво намерение и не желая да го правя, защото това е една огромна област в Библията, където не съм толкова квалифициран, квалитетен, за да мога да покрия всичко, което пророческото казва. Въпреки това обаче той продължаваше. И почти около 10 години ме предизвикваше, докато най-накрая аз казах да. На една младежка конференция за млади лидери, пастор Лоренцо доведе Дейвид до Саут. Този човек, той беше тогава на 23-4 години
И също, ето този човек, той се казва РоджерЪрл. По това време той работеше в General Electric и беше топ 4 професори по статистиката в целия свят. Канеха го от различни правителства, за да може да преподава по отношение на статистиката. Ходиме в много държави и работеше в General Electric. Молих се за него и Бог ми даде пророчество чрез предсказание. Казах му, че идва време, в което General Electric ще му плаща заплата да работи за Божието царство. Светска компания да плаща на вярващ човек светска заплата, за да прави нещо за Божието царство. И имаше и други неща, които Бог му каза. Сега не забравяйте, че той е по статистиката. Знаете ли какво правят статистиците? Всичко се записва. Той не е като някой друг пророкуваше, но и после забравя какво съм му казал. Също за Дейвид Досал се молих да започне бизнес и той започна бизнес и до ден днешен бизнесът му е успешен и се развива добре. От време на време, ако ходим в Америка, ние ги виждаме тези хора. И сега, това беше април месец. Април месец, може би 2006 година, или 5, или 6, или 7 година. Август месец Роджер Хърл ми изпрати един имейл, в който пише: първата част от пророчеството се изпълни, сега чакам последната част. Коя беше последната част? Че General Electric ще му плаща заплата да работи за Бога. И аз си казах, аз се тръпнах, си казах, Господи, и тук се провалих. Това е, може би, първият случай, в който аз се провалям. И не знаех какво да правя. Мислех дали да се покаявам за това и нещо, дали да му напиша, да му се извиня по някакъв начин. Но в септември месец получих още един имейл от него и той каза, моят началник иска да ми даде името в група хора на General Electric, където един човек трябва да бъде избран да има сабатика. За първи път чух думата сабатика, разбрах какво означава, но специално по това време сабатика означава 6 месеца този човек да измисли проект, по който да работи, ще се работи в къщи, няма значение какъв е проекта, но без никакво значение, дали ще бъде проект за компанията, за държавата, за друга държава, за църкви, няма никакво проблем, не, без значение, няма ограничение какъв е проекта. Той ще го работи от къщи и те ще му плащат заплата 6 месеца за този проект, като ще му плащат абсолютно всички разноски за пътувания и държави, където той би искал да посети, за да може да направи това работище. Да го завърши. И той направи нещо много интересно. Той реши да отиде в Африка и да посети държави, които имат изключителен голям проблем с спин. Не знам как е спин на македонски. Как? Свида. Ейдс. На македонски е сида. Сида. Окей. Значи проблем с сида. Ходи в Южна Африка, ходи там в Уганда и така нататък. И другото нещо, което му бях казал е, че най-големите шефове в General Electric ще го почетат, лично него, ще го извикат и ще го почетат, ще има почет от тях. Ами това е той, ето го него, с двамата най-големи шефове в General Electric, които му връчват награда за това, което той е направил. Това нещо се сбъдна. И той написа една книга,